Добре, така. И да продължавам също боса гиганта. Да видим дали мога го бим. Айде, сега го викат пичуйте. О, ето. Чуй, гляди. Казах, хубав бонус е. Е, защо точно мен не успя да хваниш, бе? Е, копале. Използвам малко помпата. Най-вие показвам сега гадинката. Честно, ти бе, ти се изкопаха без мета. Добре, чест направим една комбинация. А, не, брат. Съм съгласен тук да ми мяташ. Да ми мяташ камъни. Използваме едната запалителна.
Pa da. E, moj, da lopanim što pa. Au, baka kop što mamka mu. Kopale. Ей, бати, чупката крепна правила. Ти си някакъв спец нинджа. Копале, умрели бе. Фу. Това беше едно, поне си струваш. Виж, не беше лесен, копеле. Сега само че колко от двата пътчета биш. А, да, ето го. Тука. Значи тръгваме посока тази. Къде има пак нещо уже напълнително? Аха, имало. Цели ги така, защото бих към дума някакъв път и тъпи змии. Ей, тъпи. Добре, и записвам си. О, фак, много са. Майка си, бръсва тона. Майка си, тона, приклетам гъдината. Ото! А, не, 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 не. Няма да стане. Селяк. Някакво чудо оцелях. Тъпи песни. Айде, успеем да влеем най-сетне. Пу, най-много ги мазих песните в тази игра. Ма най-много. Така. Flash.
А, да, тук трябваше с някакви светлини намествания, забравял съм. Добре, сега, да видим по-бишо, че сме позабравили. Юш. Баш. Това е хубава засилка. Хоп. Сега няма да е насам. Знаеш, тук предимно е със светлините ще си играем. Но това ще го направим в другия епизод. Еми, това е за сега, до скоро чуване.